Бе, брат, аз мога ли после да гледам записа? В смисъл... О, брат, аз значи... За какво сега? Бе, брат! Ей, не кажа си после как, защото искам да снимам клип за YouTube. Ора, къпе то, кокича, кокича. Абе, то мой да е българин! А, Стефане, нали нямаш проблем да те кача? Ай... Откъде? Кой е? А, имаш ли някакви социални мрежи? Кажа, това. Ако искаш, ще сложа линк в описанието за някакви социални мрежи. Не, аз съм много добър. Аз съм много добър. Бе, брат. Ако та игра победим, брат, не знам. Я говорите на английски, говорите на английски. Какво ви? You are... чай. I'm the best... I'm the best of Brawl Stars. Добре, няма. Кутяме. Ай, хора. Он на Fortnite, но... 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 файн. Yes, yes. Добре, мой договор. А, чай, кой говори италиански? Това е на български, на английски. Правда, говори испански, уча испански. Искаш да ти говоря на италиански? Да. Говори на английски, но вие нещо да говори. Искате да говоря на френски. Да. Вай, как ще ми откраднат къщичката, ама как ще ми откраднат? Моля ви се, ми кажете къщичката, не ми кажеш къщичката. Гранката. Няма ми кажете къщичката. О, Rocket Launcher, лила. Я! Емка! Банас базука, кой се нуждае? Моля те, дай ми оръжие, трябва ли? О, не, не, не. Бо, аз съм много добре, бе. Иди, умря! Дори от тяло! Аре! Аре! Втори кил! Нокнот! Втори ноп! Втори ноп! Умря тъм, ако имаш. А я ти умря тъм, ако имаш. Аре, умри! Вече имам два кила. Аз един. Аз имам два. Ела, е букук. Я съм два кола. Аз съм имал краш пат. Меч? Окей. Имам ли лав меч? Имам ли лав меч? Аре, лати ме. Има от човек. А не, това е от меч. Не съм не изгледа. Ела да е. Чакай! Не, изобщо. Не! Не! Какво направим? Аре към зона да ходим. Айде. И то... Е, гледай са как се движи истинския пич. Е, де са движи истинския пич. Какво кацахме преди 2 минути? Чот пак толкс. Аз знам, че съм нинджа, ама... Знам, и се отварям... И се отварям... Не, брат, има... Между другото има 4 минути за лутва, нещо от зоната, после е лилавата. Кога? И тя ще дойде след 2 минути. Еми, аз откъде да се сетим? Аз не съм умен човек, че да се сетим. Йо, да е. Ама не съм казал, че съм по-тъп от тебе. Питай, я виж как се движи истинския пич. Как излага някой? Как излага? Кой излага, че не се говори с никой? Ето туш! Максим, моля да спри да такова шмеча, защото не спря ми лагва заради
zaradi meča. A, nije zaradi meča. Gdje mi nove meča, prosno, gdje mi ću lagi? Imam malo naš bozbuka. Ne, ne nulam. Prej, para, ko je skal drug meč? Ko je skal si meč? Ne pomije, ja si imam RPG. Kade si? Stefano, kade si? О, пък сега ще изкуква. Ами ари да ходим, то не лутнат на всичко. То ме не стана скучно да сега. Нямам търпение да си кача клипа. Значи го, значи го. Ето ти. You are the best. А, Дикс, you are the best. Еми, просто го заснемам от телефона. Реплея заснемам го от телефона, после обработвам най-интересните части. Най-интересните части. И тук има меч и бик, който ще взял. Не, казва ще ги бъдам. А хора, моли на мен бик, моли бик. Ето. Ай, ауди си. Аз съм на мен скиндал, и я, идвам. Дай, човек! Аз за това съм движете, вижте! Дай, човек, ние сме истински джедай. Да отим да направим вид в реал. С джедайска пауър. Брат, ако сега победим... Ако и сега победим, брат, не знам. Ние сме просто проиграчи. Едва ли, ама. Ние сме проиграчи, човек. Ние сме проиграчи. Ние играем от 50 години. А някой на керри... Чучо е силата на... И сега осъзнавам, че сме имали в парчето от трети човек. Абе. Четвърти ден. Да, кой ми е тука? Вижте, брат, имаме някаква пътича 2013-та. А, той с тази за... Това е дискича. Какво, как ми напри стената маняка? А, това как ми рача, бе? Ина! Парча. Да, с някакъв колко че 2013. Ма е все, че това да не е колко. Ма е бълга един пак. Чочо, брат, казвай, ако идваш някакви социални мрежи, да ти ги слагам в клипа. Снимам клип. Кога? Ама говори нещо, кажи! Брето, брат! Ама, след това игра. Метака беге са снимка на едно му. Не, не, шума. Бъде. Що ще умреш, бе? От гърна. Ко, фам? Чек ме, джедай! Ние сме джедай! Добре, просто ми пладеш от джедай. Към колко часа? Към колко часа ще свършваш? Дайте напала се тън. О, да е към... А, да. Значи, мото е главно и така, с малки букви, долна и БГ с главни. Абе, просто направете група и ще ви пратя линк за канала. А, Стефчо, аз съм съкръстил Чоко БГ Гейми. Е, Чоко... Как... Не, да, бе. Имах канал Джейзера с Ягуар. О, да! Хора, отслухте!
Не, Чочо, ти от своето има хора. Чочо, Чочо, казваш се Чочо Беги Гейминг. А, да. Кой ли да на парчето? Право. А, че. Не, не съм аз. Значи не знам. А хора, ако има не, не някаква клика за мене, че аз не нямам никаква емка. Е, тук е тук! Тук е бъдем! Иначе Макс си питал своето, а на Макс не е мой. Той точно нека в мен тези е мой. Аз съм. Я ме направи ли да? Чакай, ба. Само на тебе не ми дава да те промотва, на останалите ми дава. Не, че... Не, встай. А от тук знаеш е много слаб, бе. Кой бе? Аз чупя един този слаб камион. Между другото, това ще ме е първото видео на Fortnite. А, ти имаш едно, ама то фалел фалс беше. Не, аз го откох, аз го открих, защото не се получи. Ама, къде беше отфален? Чочо, аз съм абониран за твоя канал, тъй че ще мога да ти купирам линка и ще го сложа по писанието. Ама, Стивчо, къде беше това с... И заглавието ще бъде тежко изкерен от... Ну да, това тежко износен. Тежко износен от Чокобо. Тежко износен от приятеля. Хора, тук има двама! Тук има двама! Или пък не, знаеш какво да е по-драма. Довърши го! Да е по-драматично се казва, той ни износи цялата игра. Макс има ли лава пумпа? Ами убихте го! Те си веднага. О, Макс е на много малко. Къде те? А, ма те ма стреляват от хеликоптера, бе! Бууу, се чума злата! Тактика! Аз имам лилав бърз, ти знаеш ли, че има аз лилав бърз? Стефчо, твое ляво има кола! Да, например... Горе на планината, май шнайпър! Не, тото си знай къде е Стефчо, къде че са по зиплайна на горе. Моля тебе, не ми подвай бе игра, моля тебе. Абе, той има зиплайн ли? Ей, че съм топ! Зиплайн е жиците. А, не съм топ. О, как се изпърдях, майко! Грам бодо е, довърши го. Не, майко, как ще да падна? Ай, моля, дай му зелена помпа. Ехе, о, Макс е сноу. Абе, Митко има зиплайн за таз работа. Митко си хайчи цена. Аз съм билдера на века. Ей, там плюва. Браво, Стефчо! Добър ще го! Опа, хеликоптер! Бе, кога ти можеш да го отсидиш? О, хеви снайпер! Хеви си! Къде е това? Не, не! Може хевито! Не плюва, бе! О, хора! Абе, what? Това е дълго тези. Ето го! Има още един! Трябва да имам! Трябва да имам! Трябва да имам! Трябва да имаш един! Въй, кои са бутчета, те са направо не истина. Знаеш къде? За тебе има още един, Стефчо! Марк, йо! Стефчо! Стефчо! Майко! Стефчо! Стефчо! Та зона би по едно дей ничо, what the fuck? Тук! Стефчо, изложи и кажи последна игра. Че... Да, и следващата игра ще е. Бе, видам един да плува. Е, вие, наше, май да го убиете, че бе. Ако вземете картата, може да го върнете.